Здравейте! Отново се срещаме с вас. Аз съм Светозар Герджиков и искам да ви прочета предговора към дебютната ми стихосбирка Знеполе, където съм обяснил накратко за моите стихотворения, за някои важни за мен неща. Надявам се да ви бъде интересно. Няма да съм многословен, искам само да споделя някои факти за мен, които смятам, че имат значение. Не бях планувал да пиша поезия, но всичко започна с стихотворението "Съдба", породено от интервю за работа, на което се опитаха да ме унижат. "Съдба" е написано на един дъх за около 20 минути. Общо взето, творческият процес при мен протича леко и бързо. Единствено Кутловица ме затрудни, преработвано е 2 пъти, но не съм напълно доволен. Стихосбирката има 2 основни линии. Едната е Трънският край, откъдето е майка ми, а другата включва личността на Васил Левски, отборът на Левски, чийто пламенен привърженик съм, и родният ми квартал Редута. Има и трета линия, която наричам магически места. Това са населени места, местности, стадион Георги Аспарухов, квартал Редута, чешмата Света вода, Знеполе и други. Там се чувствам страхотно и в приповдигнато настроение. Всички стихотворения са на база лични преживявания, може да се каже, че са автобиографични. Знеполе за мен е най-прекрасната трънска дума, поради което я избрах за заглавие на книгата. В моите представи я виждам като житно поле, обляно от божествена светлина. Четвъртата линия са личности, на които съм благодарен, дано не съм пропуснал някого. Много бих се радвал по някои от стихотворенията ми да се композира подходяща музика и да се получат хубави песни. Това е най-важното, което искам да кажа. Пожелавам ви всичко най-добро, живот и здраве и дано моите стихотворения ви харесат.